Казвам се Георги Господинов. Завършил съм бакалавър и магистър специалност електроника в Русенския университет Ангел Кънчев. Понастоящем работя като хардуерен инженер в развойния център на немска компания за автомобилна електроника в София. Компанията се казва Berchela Thermocontrol или още BHTC. Избрах да уча в Русенския университет поради две причини. Първо съм роден в Русе и второ баща ми е завършил същия университет, същия факултет ЕА. А катедра електроника избрах, защото по това време електроника ми беше хоби. Четох, че ако човек превърне хобито си в професия, ще бъде щастлив. Мотивацията да постигаш неща в живота си е строго индивидуална. Всеки трябва сам да намери това, което го мотивира, за да постига това, което си е поставил за цели. При мен лично мотивацията беше и още е да разбирам по-добре света около мен и как работи. А в това отношение специално с електроника много им помогна. Много хора, говорейки за университета, казват, че това е място, което им е дало една основа, на която да стъпят, която им е помогнала да поставят основите на развитието в живота си. При мен беше нещо много повече от това. При мен беше трамплин. Цялата среда на университета, всички проекти, в които съм участвал, фонд научни изследвания, младежките изложения технически, които се организират от катедрата, студентската научно-изследователска лаборатория, електроника, всичко това създава един специфичен микроклимат. Микроклимат, в който мога да твърдя, че аз лично преоткрих контакти и теми на разговор, в които рядко бих се озовал извън този микроклимат, които ме караха се чувствам на място. Мястото на специалността електроника в съвременния бит е навсякъде. Приложенията – безгранични. Когато кандидатствах, 12-ти клас, имаше брошура на катедрата, в която пишеше, че 70% от хората, които завършват, намират реализация. Смея да твърдя, че в момента процента не е по-малък. Така че реализацията е гарантирана, стига човек да получи усилия да намери това, което иска да прави с живота си. А обучението, специално с електроника, е толкова всеобхватно, че това не е трудно. За всеки го да се намира по нещо, което му е най-при сърце. Моето послание към бъдещите студенти на специално с електроника. Избирайте мъдро и внимателно, защото от този ви избор зависят не само следващите 5 години в живота ви, а най-вероятно и останалата част, ако решите да го работите. Така че мога да кажа само, че в Русенския университет вниманието, което получих от всички преподаватели, беше нещо, което рядко може да наблюдава и да се случи, защото аз имах много въпроси, те отговаряха на всички. Имах въпроси преди часовете, в часовете и след часовете. Така че мога да кажа, че ми беше отговорено на всички въпроси и научих всичко, което можах за времето, което прекарах. Моят съвет е, изберете специалност електроника в Русенския университет.